Фокусът на проекта "Какво мислиш за мен? Приятелство чрез изкуства" е върху интеграцията на деца и младежи в областта на театъра, музиката и танца. Погледите ни са насочени към съживяване на културния и социален живот на етническите групи в 5 малки населени места с смесено население и ограничен достъп до култура в област Варна и Шумен. Започваме нашето проучване от село Каменар. В състава на населението му има над 70% роми и мюсюлмани. Каменар е разположен в полите на скалиста височина, с която е свързано името му, но за произхода на едно от по-старите му имена, Голяма Франга, има 2 версии. Според познавачи на старотюркските говори, Франга значило една птица, за която се ходило на лов. Според местна легенда, преди няколко столетия по тия места се заселили 2 братя французи. По-големият отседнал в Каменар и заради него нарекли селото Голяма Франга. Много се радвам, че се виждаме отново след представлението ни, което бяхме заедно. Сега ще имаме възможност с вас да направим нещо в един определен период от време, като това, което ще направим, е свързано и с песни, и с танц, и с актьорско изкуство. Съгласни ли сте? Да! Зад мен. Нали сме се учили? И ще кажат кой уверен има талант. Днеска е Коледа, здрав празник, будни вечер. Днеска е Господ Царят, така че гледай срам. Ама Иване! Няма да я заспаси. Искаме ти да се скара на празника и да посрещам първата къщи. Така говориш си. Пак публика да идеш. Отиваш, ето така говориш си. Не разбира. Да не заставиш, защото някъде да те видя. Супер, пробвай! Много хубаво. Ама Иване! Няма да я спаси. Искаме ти да се скара на празника и да посрещам първата къщи. Що? Миналата зима тази слиза тази. То там не са някакви. Дай ме едната. С украса или без? Как бе разликата? Едната с украса, другата без. Цената ми кажи, как бе разликата? Едната по-скъпа. Колко е? Коя от двете? Зелената. Те и двете са зелени. Коя е по-евтина ми кажи? Без украса. Колко е на умия? 20 лева. 20 лева, че за да толкова скъпо. Днеска е празник. Не кажеш. Я си ми континентка. Си само един си мама. Коя е това континентка, бе? Тя е за 3 годишна, бе. Най-важното, че сме тук и сме живи и здрави.
Продължаваме към град Суворово, носещ името на руския пълководец Александър Суворов. При освобождението името на селото е Козлуджа, турцизирана форма на по-старото име Козица, но за него ще ни разкажат по-късно нашите домакини. Пристъпваме в средно училище Никола Йонков Вапцаров и се срещаме с един удивително подготвен за нашите цели клас, преобладаващо от турски и ромски произход. Вие да се представите, да ми изпълните нещо. Няма значение какво. Хубава си, татко, вино, име сладко земя рай, сърце младо и невинно, за теб трепката играй. Мили ми са планините и на север и на юг, драги ми са равнините, набраздени с нашия пук. Каква подготовка за бъдни вечерки писано! Работливи деца сме отгледали. Уха е на вкусно, елхата е нагиздена и навсякъде ушето му наредено. Тогава какво чакаме? Навън вече се стъмнява. Да се нареждаме на трапезата, че колкото по-рано седнем, толкова по-рано ще озря житата до година. Малко цвети съм в полето, аз съм синия сенчец, любя въздуха небето. Кича полския венец. При следващите ни срещи, децата ни запознаха със свои проучвания за легенди, обичаи, песни, представиха отказ от пиеса с костюми и реквизит, като истински артисти. Сватбен ритуал при мюсюлманите. В България живеят много мюсюлмани. Един интересен ритуал при тях е сватбата, който и до днес се спазва в по-малки населени места. В миналото сватбата е била оговаряна от родителите на младежа и девойката, без те да се познават. При постигане на съгласие, младоженеца трябвало да плати на бащата на момичето така нареченото бащино право, за това, че е отгледал съпругата му и да й даде подаръци. Ромската нова година е известна като празника Банго Васил или в превод Куцията Васил. Старите хора споменават, че Банго Васил е бил куцов чак, който помогнал на свой събрат в беда. Има много легенди за произхода на празника. Една от тях разказва, че свети Василий спасил ромите от удаване във водите на бурно море, като им пратил ято дъски, на чието гърбове те се качили и стигнали до брега. Предание за възникването на село Козлуджа. Първите писмени сведения за село Козлуджа датират от средата на 16 век. В един опис на овцевъдите в североизточна България са записани имена на мюсюлмани от Козлуджа, които притежавали стада от овце. Това сведение показва, че селото е свързано с наличието на мюсюлманско население. И днес старите хора в Козлуджа, днес град Суворово, разказват предания за възникването на селището. Джамията в село Козлуджа, днес град Суворово, е една от най-старите джамии. Построена е към края на 16 век от големия османски архитект Синан. Георгиовден Едерлес, 6 май е най-големият празник на ромите в България. Празнуването на Георгиовден е свързано с вярването, че Свети Георги е спасител на ромите. Освен това, Едерлес се е празнувал и като начало на спасителите, начало на полезта на истински толкова време. Легенда за циганите мечкали. Това се случило много отдавна. Едно циганско семейство нямали деца. Имали карута с покрив от плат и обикаляли селата и градовете. Един ден старият циганин
Както събира от дърва в гората, и тя на една полянка да си играе две мечета. Заиграл се с циганите с едното и реши да го вземе за бабата. След руско-турската война от 1877-1878 година, бежанци от Одринска Тракия се заселват и основават две села – Руслан и Карагьол. Впоследствие се обединяват в Игнатиево, преименувано в чест на руския дипломат Николай Игнатиев. По време на социализма в селото се настаняват така наречените копанари. Смесват се с местното население и сега са преобладаваща част от него. Това споделиха децата от средно училище Свети Кирил и Методий по време на нашите срещи. Разказаха за обичаите и ритуалите на етноса. Да разкажете някои интересни неща. Примерно, във вашето семейство, във вашия род, какви празници празнувате. Ще споделим някои неща, после ще ви помолим нещо да свършите и вкъщи. С вашите близки, ако са съгласни, разбира се, да ви обяснят и да ви разкажат, да ви споделят някакви рецепти за традиционни ястия, за тия празници, за които сега ще поговорим малко. А може и да ги заснемете как те приготвят нещо. Като за Великден. Добре? Предишваме яйца. Много. Да. Първото яйце трябва да е в червено за Исус Христос. Така. Да. И готвим всякакви ястия. Постни Да, постни. Постни яйца. Да. Като 6 май, той започва дете ми сон. На вашия език ще ни изпеете една песен. За какво да разказвам тази песен? Това е за душманите. Добре? Те не могат да настигнат, не могат да нас свалят надолу. Можем да играем. И това. Защото маляка. Душман. Мана ще пераме. Шепарьон. И душмани. Това е. Добре. Не е толкова страшно. Тук Тук където живеете, населено място или Игнатиево? А улицата трябва да Сега има един женски силует. Върху него... Манекен. Върху него трябва да нарисувате с моливчи или с фломастер или с каквото имате вкъщи, някакво ваше облекло. Ама не за ежедневие, ами облекло фотограф. Сега, който иска, ще му дам и другия път, като се видим, ще ми го върнете нарисувано. Аз не се консултирате вкъщи.
Домакин на нашето посещение в село Пет могили е Народно читалище Отец Паисий 1956 година. В първите мигове от срещата, децата, основно от турски и ромски произход, изпитваха известно неудобство да говорят пред камера, но постепенно интересът им се повиши и спечелихме тяхното доверие. Казвам се Ирен, от тук съм. Седми клас съм тази година. Аз се казвам Еля, тук съм, на 12 години съм, 6 клас съм сега. Обичам да играя коло, да пея. Целта на този проект е да научим един за друг нещо. И като представяме този спектакъл, в който ще участвате всички, хубаво е да има нещо от вашата общност. Не може да няма някакъв танц, може би трябва да поразпитаме. Ние да поразпитаме вкъщи. И следващия път, като се видим, примерно да поканим някой от тях да ни разкаже, да ни покаже. А това, че танцувате народни танци е много добре, защото ние точно това си говорихме, че хубаво е целият спектакъл да свърши накрая с някакъв хубав български танц, който абсолютно всички деца ще участват. Това са някъде, може би около 50 човека ще участват на финала на този. Да споделите. И то на първа среща малко трудничко още, но все пак. Деца, които сте седми клас, вие какво искате да учите? До година като завършите. Имате ли? При следващите срещи децата бяха направили собствени проучвания за ритуала за дъжд Пеперуда, празника Банго Васил, разказаха за кардарашите и калайджиите, за сватбените ритуали и обичаи, за традиционни костюми и ястия. По време на суша, за да вали дъжд, най-често се изпълнява при продължителна суша, домашна работа. Може да настъпи суша. Дните са свързани с няколко ромски легенди. Според първата Банго Василий е свети Васил, застъпник на защитник на ромите. Той е възстановил моста, който е бил разрушен от дявола или от Господ и спасява давещите се роми. Ромските групи в България и Буари, Лапо, Демержи, Кардараши. Култът на тракийските калайджи и Милет, Съграждани и други. Канагеджеси. Един от съществените обредни моменти, предходящи за сватбата, е каносването. Канагеджеси на булката. С присъствието на моми и млади булки, ръцете над булката се каносват. Пеят се тъжни песни за раздяла с родния си дом. По същото време годиникът празнува в дома си с приятели. Каносването съответства обредното бръснение на младоженеца, което става в деня на сватбата. Сватбени традиции. Най-важният момент в сватбата е шествието. В различните райони то може да бъде на коне или с каруци. Избира се най-хубавия кон на селото. Младоженецът яде коня при отиване на булката, а на връщане булката яде коня. Първо с олиото Започваме. с мука, после слагаме ориз, Измиваме ориза листа. и после измиваме розовите листа. В ориза слагаме вода, вълшебен вкус и чакаме. Да. И после чакаме, после слагаме сирене, черен пипер и това е бъркаме. И после почваме да гледаме. Да. Село Казашко е най-малкото населено място в община Варна.
В селото живее компактна общност от потомци на руски имигранти некрасовци старообредци. Народно читалище Михаил Шолохов 1958 година ни посрещна с характерното за казаците гостоприемство. При срещите децата разказаха легенди за създаването на селото, за гостуването на цар Борис, който много обичал да кара влак. Подариха ни рисунки на традиционни облекла, рецепти за пелмени и пирошки, които бяха записали от своите баби и майки. Показаха колоритна музейна експозиция, посетихме неделното им училище. Това прази Хадарлянци. Нататък бе завършил. Хадарлянци. Това не е за теб. Дали по една скица, за да нарисувате женски казашки костюми. Ще само Цар Борис Казашко. Цар Борис много обичал да кара локомотиви и често минавал покрай село Казашко. През 1922 година той спрял на гарата в селото. Слязал и видял едно дете да си играе на брега на езерото. Това дете се казва Фома. Царят го попитал как се казва, кой са баща му, майка му и на колко години. Царят поискал от Ян Кондрат, бащата на Фома, да му направи лодка. Когато била готова лодката, дошла колесница. Целите на Кондрат и лодката и ги завели в Евксиноград. Там бил посрещнат от царя, който много харесва направена лодка и му издава удостоверение за майстор от кар. И му платил за работата и му дал грамота за майстор от кар. И това е снимката. Подонство яка. Това не е тайна. Добре, браво. Една казашка носия, една къща от казашките дървените и едно дърво. Браво. Браво. И там цветни милини. Добре. Браво. Но я ни поръчате сега твоите рецепти. Първата рецепта е пелмени. Тя се прави с 1 кг брашно, 2 броя яйца, една супена лъжица олио, 350 мл вода, една супена лъжица сол, 1 кг кайма, 2 броя лук, и да. И топла вода. Това е моята рисунка. Аз съм нарисувала тук казаци. Този казак се казва Васили, Кузма и Алексей, като на български Александър. Ама това е на руски, т.е. староверски. Това е тук на славянски го пише. И тук пише братя. Това означава единоборство и в един екип, т.е. съюзаваме. И това е такова облекло от турското робство, където казаците са помогнали на българската власт от Дон, Кубан и от други области също. И това пък е друга рисунка, в смисъл друга униформа, която също е такава от този происход. А това е един казак, който е от украинската общност, но има корени донецки, се казва, такива донски и се казва Алексей. Тук съм направил българското знаме, руското и украинското, защото това е съюза на славяните. И тук пише на славянски, аз обичам моето село и кръста. Училище, в което децата учат руски език. Много от дечицата, за съжаление,
не знаят руски, защото едно време, когато било забранено да се женят момичетата и момчетата за българи и за На българи. плодородието. На семейството. На семейството. Те са символ на родовата памет. Вие сега сте, айде не най-малката, но предпоследната матрешка сте вие. И след това вие ще станете големи матрешки и ще имате свои малки матрешчици. След това имаме един самовар, който затопля гореща вода. Върху него се слага чайник, в който има силно концентриран чай. Впечатлени сме как местната казашка общност учи децата да опазват традициите и обичаите на своите предци. Тръгваме си от срещите с децата обогатени, осъзнавайки, че това е началото на един прекрасен творчески процес, в края на който деца и младежи от различни етнически общности ще сътворят приятелство чрез изкуства.